Точно да се върнем за стълбите. Те са конкуренти на степера. Нещо да кажеш за двата уреда степер и стълби. Стълби, да обясним на хората какво значи стълби. Да, стълбите са по-новия вариант на степера. Малко по-плавни са движенията, с малко по-голяма амплитуда на изкачване. Там има също различни програми, се задават с различно съпротивление, с различна скорост. И за предпочитане са, особено на днешно време. Спрямо степера. Спрямо степера, да. Там също има това механично регулиране на скоростта от машината. При стълбите го има, а при степера го няма. Същото нещо, което го говорихме. А степера представлява подобен ескалатор в големината на 4-5 стълби и вече там се регулира скоростта с, както каза тя, интензитета, скоростта и много силен уред е, даже може би да не мога го препоръчаме на начинаещите. Трябва да мине известно време, за да мога да вземе пълния капацитет от уреда, от самия кардиоред, трябва да има някаква натренираност, някаква кондиция. Аз мога да кажа, че хора, с които работя и много време тичат на стълбата, за тях не е проблем 30-40 минути в края на фитнес тренировката. При една смяна на кардиоуреда, когато се качат на тези стълби, 10 минути и приключваме с кардиото, при първия опит. Може ли да се комбинират пътека, стълби, крос-тренажор? Може, да, може. Ако тренировката е само кардиотренировка, отделен ден от фитнеса, без да е работено силово с тежести, даже е препоръчително, защото тази смяна на интензивност, смяна на скорост, на начина на натоварване на отделните мускули, всичко това вкарва организма в някакъв стрес, на който той трябва да отговори. Съответно, това пък допълнително забързва метаболизма и още този режим на изгаряне на мазнини, в който сме влезли. Едно много лесно упражнение, което хората от децата не са го правили, даже някои хора може би не го знаят, скачането на мъже. Това на мен ми е любимо упражнение. Там човек и на зряла възраст може да се научи да скача на мъже. Там е хубаво, може да си зададеш бройки и докато не ги направиш, да не спреш. В началото се започва примерно 10-20 скачания, човек обикновено се спъва и се отказва. Но в началото се започва така, след това се започва 5 минути. Добре, някой жена ще й дадеш да скача на мъже. Ако те пита, не искам да ми станат големи пръстите, какво ще й кажеш? От скачането на мъже пръстите могат да станат много пъргави. По-тънки, по-финни? Да, оформени пръсти, но големи пръсти няма да направите. Трябва си да хипертрофира мускула, трябва тежест. Значи, отделя с колегата, с Тимур, говорихме комбинацията с кардиотренировки. Той препоръча да се комбинират и тренировки с тежести, силовите тренировки. Дали могат да се комбинират и други спортове? Всеки знае, има аеробика, тайбо, зумба, такива групови занимания. Ти си била, предполагам, беше ми казала, че си била инструкторка едно време на такива групови занимания. За тях ще отделиме специално предаване, но нещо да кажеш за тези комбинации. Може да се използва... Защото това пак е част от фитнеса. Да. Всички тези занимания са част от фитнеса, могат да се използват като кардионатоварване, но в отделен ден от силовата тренировка. И има един много важен такъв момент, че влизайки в такъв час, това е групово занимание, което съответно означава, че натоварване, което вие ще получите, не е само за вас специализирано, а и за цялата група. Ясно. Това е доста важен момент. Просто трябва да се има в предвид. Сега искам да наблегна много тънка тема – целулита. Жените имат проблем с целулита, най-вече по бедрата и задните части на тялото.
Има ли някакви по-специални упражнения? Правиме кардио 50-60 минути, 1 час. След това може ли по някакъв начин да ги атакуваме, да ги ликвидираме? Още в началото ние казахме, че фитнесът е един от спортовете, който най-локално натоварва и оформя тялото на човека. Да. И жените, да, имаме го този проблем с целулита, той си е чисто генетичен и не можем да избягаме от него, особено пък като имаме в предвид и храната, която ни се предлага по магазините, така допълнително ни подпомага за този целулит, който ние искаме да махнем, защото е грозно най-малкото. Така е, да. Има упражнения за глутеуса, за вътрешната и външната част на бедрата, специализирани. Как ги наричат бричове, нали? Да, значи и външната част, но и вътрешната част, въобще с седалището, да, и целите бедра. Точно това, дали след кардио упражненията след кардио упражнения е хубаво да се направят, да. Примерно да речеме с широк разкрач. Има клекове, има разни отвеждания назад, в страни на кръка, събирания, има и машини, има упражнения с свободни тежести, които могат да се... Да. И е хубаво след аеробното натоварване, те се правят тези упражнения в примерно 4-5 серии по повече повторения, 20-30 повторения, вече пак, нали, съобразно тренираността на човека. Още един важен въпрос ще ти задам.